Запознайте се с Уека. Това е една налетяща кокошка от Нова Зеландия. Тя е една от няколко налетящи вида птици, които могат да се намерят в Нова Зеландия, но е част от семейството на търтавцовите. С размерите на обикновена кокошка е, даже в Нова Зеландия я наричат Маори хен. Обаче тя не е кокошка, която може да си вземете вкъщи, да си я гледате и да ви снася яйца. Тя е застрашен вид в Нова Зеландия и е със статут уязвима птица. Може да я намерите в Южния остров на Нова Зеландия предимно, но и отчасти в Северния. Живее предимно в гори, пясъчни дюни, скалисти брегове или понякога може да я намерите и в полуурбанизирана градска среда. Уеката са всеядни животни, като се хранят с ларви, насекоми, плодове и семена. Също така, те са много любопитни птици и често отиват при хората с надеждата да получат някаква храна.